أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Всички пророци са дошли на света, за да установят единство, разбиране за единство към Аллах, че Аллах е един, но за съжаление обаче мнозина са изоставили тази концепция и статута, който на светия пророк салалаху алейхи васелам. Светия пророк салалаху алейхи васелам по подобен начин също е донесъл посланието за единния Бог и е утвърдил това сред своя народ и е доказал това чрез своите последователи. Стандартът на светия пророк салалаху алейхи васелам в това отношение е несравним. За това, че учението, което е дал светия пророк салалаху, което му бе дадено от Аллах, не само е учил другите да приемат единството на Аллах, но го е правил с аргументи. Той не само е забранявал да се съдружават наравно други с Бог, но е доказал и обяснявал неговите последици. Той е успял да направи това, защото учението, разкрито от Аллах към светия пророк салалаху алейхи васелам, е било толкова въздействащо и пълно, че е било невъзможно човек да го отхвърли, след като го е разбрал. И той е съветвал своите последователи ученията на Ислама са оказали влияние върху другите, защото самия светия пророк салалаху алейхи васелам е жив пример за ученията на Ислама и на практика е показал как да ги прилага
той се е тревожил за факта, че точно когато хората от другите религии започват да се покланят на своите пророци, той не желае това и не го е желал това никога да се случва в неговия случай. Той е посъветвал никога да не го правим обект на приписване на партньори с равно на Бог. И вместо това, вниманието на човек винаги трябва да остане насочено към единствения истински Бог. Предишните си проповеди съм споменал събития, свързани с любовта на светия пророк Съседом към Аллах и предаността му към поклонението му. Всеки един от представените случки от живота на светия пророк Съседом сочи към установяването на единството на Бог от светия пророк Съседом. Светия пророк Съседом е имал страст и копнеж да установи единството на Бог още от детството си до времето, когато е получил ученията на Ислама от Аллах. Виждаме, че целият живот на светия пророк Съседом е бил отражение на единството на Аллах. В свещения Коран Аллах казва: и не изпратихме преди теб пратеник, на когото да не разкрием няма друг Бог освен мен, служете само на мен. Аллах е научил светия пророк салалаху алейхи ва салям на начините на поклонение, които светия пророк салалаху алейхи ва салям е използвал, за да отдаде справедливост в почитането на единствения Бог по начин, който не може да се намери в никоя друга религия. И след това Бог заявява в свещения Коран: кажи, наистина ми е заповядано да се покланям на Аллах, като му отдавам вярата си. Когато истинският мюсюлманин види това, той също ще разбере, че трябва да се стреми да стане искрен в почитането на Аллах и да го прави, следвайки примера, установен от светия пророк салалаху алейхи ва салям. Ако установим нашето поклонение, докато искрено поддържаме единството на Аллах, тогава ще станем тези, които могат да бъдат считани за монотеисти в истинския смисъл и могат да доведат до революционна промяна. Аллах също казва в свещения Коран: и служете на Аллах и не му съдружавайте нищо. На друго място в свещения Коран Аллах казва: и вашият Аллах е един Бог и няма друг Бог освен Него, милостивия и милосърдния. В свещения Коран е написано, че в една сура Ихлас посланието относно единството на Аллах е, че кажи: той е Аллах, единственият, Аллах независимият и исканият от всички. Той не е раждал и нито е роден и няма никой подобен на него.
Тук Аллах отхвърля всякакви форми на съдружаване с него и е инструктирал светия пророк салалаху алейхи васелам да обяви това на всички по света в резултат на това задължение на неговите последователи става да продължат да разгласяват същото и да информират света за посланието в тази глава. Това съобщение опровергава изопачените послания на всички предишни религии. Това съобщение може да помогне на човек да постигне близост с Бог. Най-чистият и съвършен пример за това е светия пророк салалаху алейхи васелам. Всеки негов миг е бил прекаран в установяването на единството на Бог. Това започва още от самото му детство, когато самият Бог се грижи за неговото възпитание. Тук искам да представя и примери, и в бъдеще също ще спомена събития от живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам за това как е установил единството на Аллах, започвайки с случки от детството си. Светия пророк салалаху алейхи васелам е имал толкова чиста природа, че любовта към единството на Аллах е съществувала естествено в него, както и отвращение към политеизма и общуването с други съдружници, с считане за богове, за Бог. Записано е, че Бована е бил много почитан идол на корейшите, пред който те са се покланяли и са принасяли жертви. Един ден в годината е бил изцяло прекарван в почит към този идол. Абу Талиб също е ходил там, за да се покланя и се е стремял да вземе и младият малък Мухаммад салалаху алейхи васелам със себе си, но той винаги е отказвал. Веднъж Абу Талиб и лелите на светия пророк салалаху по бащина линия се ядосали на него и го попитали защо не се присъединява към народа си в поклонението на този идол. Веднъж по настояване на лелите си той отишъл с тях, но щом стигнал там, побързал да се върне и се върнал плашен. Когато по-късно го попитали какво се е случило, младият Мухаммад салалаху алейхи васелам казал, че веднага щом се е приближил до идола, видял мъж, облечен в бяло, който казвал: "О, Мухаммад, отдръпни се, не се приближавай до този идол." И след този ден, младият Мухаммад салалаху алейхи васелам никога повече не е участвал в подобни поклонения пред идоли.
разказал, че веднъж по време на пътуването си до Сирия с чичо си, младият Мухаммад салалаху алейхи ва салям бил срещнат от християнски свещеник на име Бахира. Бахира е задал въпрос, на който младият Мухаммад салалаху алейхи ва салям отговорил: не ми говори за Лат или Уза, кълна се в Аллах, нищо не презирам повече от тях. Светия пророк салалаху алейхи ва салям по-късно отишъл в Сирия с богатството на Хазрат Хадиджа с цел търговия и през това време възникнал спор между светия пророк салалаху и друг човек по определен въпрос на това другият мъж казал на светия пророк салалаху да се закълне в Лат и Уза. Светия пророк салалаху отговорил: никога не съм се заклевал в тези идоли и всъщност когато минавам покрай тях се обръщам именно в преследване на това единство на Бог и неговото поклонение. Светия пророк салалаху пътувал до пещерата Хира, която била на 3 мили от Мека, и светия пророк салалаху се укрил там. И именно там, когато бил на 40 годишна възраст, светия пророк салалаху получил първото си откровение от Корана, което по своята същност щяло да доведе света до познаването на истинското единство на Бог. Обещания Месия алейхиссалам, който описва огромната и революционна промяна. Той взел едно общество, изцяло потънало в безбожие, и го превърнал в общество, изоставило други богове и напълно се обърнало към единния Бог. Те не само се обърнали към Бог, но и принесли такива жертви и проявили такава преданост, каквато никой друг пророк в историята не е виждал. Всъщност светия пророк салалаху алейхи ва салям взел народ от хора, които били като диви зверове, и ги превърнал в цивилизовани хора, превърнал тези цивилизовани хора в образовани хора, и след това превърнал тези образовани хора в Божии хора. След това те дори били убивани в името на Бог, но никога не се поколебали или проявили не са се провалили в своята вяра. И по този начин, когато става въпрос за установяване на единството на Бог, светия пророк салалаху алейхи ва салям бил като друг. Адам. По този начин светия пророк салалаху алейхи ва салям бил върхът над всички пророци. Обещания Месия алейхи салам е написал, че никоя религия не е представила единството на Бог по този начин, както го е направил исламът
Жалко е, че днес сред мюсюлманите има много такива, които са се отказали от това пълно учение за единството на Бог и по този начин, като последователи на Хазрат Мирза Гулам Ахмад алейхиссалам, обещания Месия и най-верен слуга на Светия Пророк селам, отговорност над всеки мюсюлманин Ахмади е да поддържа исламските учения за единството на Бог и да ги разпространява по света, особено по време на Рамазан. Човек трябва да се стреми и да се моли за тази цел още повече. Светия пророк селам се е борил през целия си живот и е понесъл големи трудности в името на установяването на единството на Бог. Следователно, ако наистина обичаме Светия пророк селам, тогава трябва да го следваме и да правим всичко възможно, за да поддържаме единството на Аллах. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад Разиалlahu, вторият халиф, е обяснил в стиха и предупреди най-близките си роднини. Светия пророк селам наистина е получил послание за целия свят, но тук Бог напътства, че при предаването на това послание Светия пророк селам трябва да започне от собствения си дом, от собственото си семейство, тъй като и те се отклоняват от пътя, като другите, и тъй като са негово семейство, техните предци са направили добро на Светия пророк селам. Следователно е било редно Светия пророк салалаху алейхи ва салям да им предаде това живото спасяващо послание, че както се казва, милосърдието започва у дома, така и Светия пророк салалаху алейхи ва салям е бил инструктиран от Бог първо да предаде посланието си на семейството си. Така Светия пророк селам застанал и над планината Сафа и поканил различни племена на корейшите, своите роднини, на посланието, което му е било дадено. Той им казал, че ако им каже, че зад планината, на която той стои, има армия, готова да ги атакува, дали ще му повярват? Те казали, че със сигурност ще му повярват. И защото винаги са знаели, че е честен. След това Светия пророк селам обявил, че е изпратен от Аллах като негов пратеник и че ако искат да постигнат спасение, трябва да го последват. Човек и това започнали да се подиграват на Светия пророк селам
एक हक तो ये है कि बाकी दुनिया की तरह ये भी तबाह हो रहे हैं और एक हक ये है कि ये तेरे रिश्तेदार हैं और इनके बाप दादों ने तेरे साथ कभी हुस्न सलूक किया था. Както в свещения Коран मिसल मशहूर है е записано, चैरिटी बिगिंस एट होम. че предупреди най-близките си роднини से शुरू होती है. и според इसी तरह едно, वाज़ नसीहत में една поговорка हमेशा на हक से ही शुरू английски, होना चाहिए. която гласи, че चनाचे मोहम्मद и रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने добрините इस и हुक्म की इस तरह तालीम की започват и कि आपने दिए добротата गए दस्तूर के मुताबिक първо от कोई най-близките सलाह в पर खड़े हुए къщи, чрез тях. और आपने मुख्तलिफ कबाइल का नाम ले लेकर बुलाना शुरू किया. पहले आपने आले गालिब को बुलाया और वो मस्जिद हराम से निकलकर कोहे सफ़ा के दामन में आ गए. उस वक्त अबू लहब ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से Наистина е получил आगे से послание कहें за целия आपको свят, कुछ कहना है कह दो. светия пророк, салалаху алейхи васелам, उसने अबू लहब की बात की но तो जो тук Аллах और напъства, कोई कबीला के че अफराद थे при वहाँ मौजूद предаването на това послание, वो पहुंच गए तो अबू लहब светия ने пророк, अर्ज किया салалаху алейхи васелам, कि трябва अब да आप आगे започне अब तो आप बताएं कि आप क्या कहना चाहते हैं. от तो собствения रसूल си करीम дом, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने от собственото си семейство, और एक नसीहत тъй की като и те се отклонявали और от пътя, като कहा другите, चुनांचे वो и тъй като са него फिर अपने आले семейство, किलाब техните के предци सबको са направили добро यहाँ तक सब на लोगों светия пророк салалаху. और जो लोग खुद ना आ सके उन्होंने अपना एलची भेज दिया कि वो मालूम करके उन्हें इतला दे कि आज Светия пророк салалаху, जमा किया गया. който бил सारे застанал на कबाइल планината Сафа कुरैश समेत и जमा е हो गए. поканил различни племена на रसूल करीम Курейшите, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने своите उनकी बात роднини, सुनी और फरमाया देखो на अगर मैं तुमसे ये कहूँ която стоил कि इस पहाड़ के и पीछे ги एक बहुत बड़ा कबीला попитал, जमा है той стоял на планината и ги попитал, че ако ви съобща и ви обява, че नहीं тук над тази планина стои някаква армия, की बात जरूर मानो която ще ви हम атакува, हमेशा आपको रास्ता дали ще ми बताएंगे. повярвате? अच्छा Те казали да, със сигурност ще ти गजब के повярваме, बाखबर लोग जानते हैं тъй като ти винаги си знаел, कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम си казвал истината и си бил един ऐसा ही था почтен и честен जैसे човек. किसी नामुमकिन चीज को मुमकिन След това светия пророк Селем обявил, че е изпратен от Аллах като негов пратеник लोगों के и че ако искат да постигнат спасение, трябва да го последват. Чувайки това, उसने किसी लश्कर को छोड़ меканците започнали да се подиграват मगर उन लोगों पर आपकी रास्तबाजी на светия пророк салалаху алейхи वसल्लम. खा हमारी आंखें इस बात को तस्लीम ना करें हम आपकी बात को जरूर मानेंगे क्योंकि आपकी रास्तबाजी हमारे नज़दीक मुसल्लम है. Въпреки रसूल करीम това противопоставяне, यक ज़ुबान होकर अपने इस यकीन का светия तस्करा करते пророк салалаху алейхи हैं. वसल्lam आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया останал दोस्तों непоколебим मैं तुम्हें एक आम खबर देता हूँ и और वो खबर ये истинността है на посланието कि на मुझे светия अल्लाह की пророк तरफ से салалаху रसूल बनाकर भेजा गया है. била मैं посрещната तुम्हें कहता със हूँ също कि अल्लाह ताला के अज़ाब से толкова बचना चाहते हो истинска तो मेरे से опозиция. करो. आपका ये कहना था कि अबू लहब जोश से कहने लगा कि तब्बन लगा साइर अयाम अलहाजा जमातना यानी नाउजुबिल्ला तुझ पर हलाकत हो. इतनी सी बात के लिए तूने हमें इकट्ठा किया था. और इसी तरह दूसरी Хазрат बात में Мирза Башир Ахмад मुंतशिर Разиланху हो गए е написал लेकिन в книгата на животът и характерът на светия пророк салалаху को तौहीद के क़याम की неговата कोशिश करने से नहीं रोका. опозиция अगर आप इसी कोशिश में लगे трябваше да бъде пропорционално बयान किया है मैंने еквивалентна на мащаба на неговата мисия, тъй като светия пророк салалаху е израснал в епоха, तो अपनी सीरत когато тъмнината е била особено разпространена कि जितना अजीम и е било неизбежно с появата на светлината, армиите на тъмнината चाहिए थी да се борят с всички сили. नीति का खास जोर था Така се е случило и в сравнение फौजें с всички пророци от миналото. उसका मुकाबला करें. Светите пророци са били изправени अम्बिया की निस्बत пред आपकी най-голяма सबसे опозиция ज़्यादा हुई.
И основните причини, както изглеждат за тази опозиция, са следните. Първо, че хората от племето Курейш бяха идолопоклонници от най-висша степен. Почитта и любовта към идолите бяха толкова запечатани в сърцата им, че да чуят дори дума срещу тях беше непоносимо. Тези хора бяха поставили стотици идоли в Кааба, която беше построена единствено за поклонение на Всевишния Аллах, и те се обръщаха към тези идоли за всички свои нужди. Когато дойде Ислама, неговата основа бе единството на Бог. Неговата ясна заповед беше да не се прекланя глава пред никой човек, дърво, камък или звезда и така нататък. Вместо това, бъдете в поклон пред единствения жив Бог Аллах, който ги е създал. Освен това, думите, използвани за описание на идолите на курейшите в свещения Коран, са им се сторили много обидни, защото са били обявени като за гориво на ада. Обещания Месели Селам, който описва как с появата на Ислама учените и вярващите от всички други религии са станали строги и твърдо против Ислама до степен, че в продължение на 13 дълги и трудни години мюсюлманите били изправени пред невъобразими жестокости до степен, че дори жени и деца били влачени по улиците и нарязвани на парчета. Бог обаче им заповядал да не отмъщават на тези жестокости и затова тези твърди вярващи останали непоколебими в вярата си, докато издържали заради него. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад е написал, описва начина, по който светия пророк Сасалам е учил идолопоклонниците за единия Бог, че техните каменни идоли не могат да направят нищо, за тях. Те не могат да отговорят на техните на техния зов, не могат да им помогнат, когато имат нужда да облегчат болката или изпитанията им като алтернатива. Светия пророк салалаху алейхи ва салям им представя единия Бог, който не само може да ги чуе, но и да им отговори и да им даде своята светлина. Светия пророк салам показва на идолопоклонниците, че тяхното идолопоклонство не води до нищо плодотворно за тях. Вместо това те са потопени във всякаква форма на неморалност. Такова е състоянието на света и днес.
Светия пророк Селам обаче учи как да се излезе от това състояние, като се обърнем към Аллах. И все пак светия пророк Селам учи, че изпълняването на правата на Бог означава, че изпълняване на правата един на друг, т.е. един на друг да изпълняваме правата. Ако Аллах е дал на някого богатство, тогава той трябва да го изразходва за нацията и нуждаещите се. Човек трябва да се отнася с уважение и достоинство към жените и да се грижи за сираците и вдовиците. Не само справедливостта, но и милостта и добротата трябва да бъдат отличителните белези на истинските вярващи. И истински вярващ към Бог и за изпълнение на полагащите му се права. Ето и как изглежда един истински монотеист. Един ден вождовете на Мека се обърнали към чичото на Светия Пророк Селам и го умолявали да настоятелно призове своя племенник да се спре. Те казали, че са готови да му предложат каквато и да е цена, която той посочи, и той няма да трябва да направи нищо в замяна, освен да спре да осъжда идолите им. Казали, че може дори и да продължи да проповядва посланието на единия Бог. Те просто искали той да спре да осъжда техните идоли. В противен случай казали на чичото на Светия Пророк Селам, че или ще трябва да изостави племенника си, или те ще се откажат от лидерството му сред корейшите. Нещо, което корейшите високо ценели, когато се е обърнал към Светия Пророк Селам с посланието си. Светия Пророк Селам отговорил с сълзи на очите си: Светия Пророк Селам отговорил с сълзи на очи, че ако иска да го изостави, може, но дори и да поставят слънцето в дясната му ръка, а луната в лявата, той никога няма да изостави единството на Аллах и разпространението на неговото послание. Както бях споменал, че тяхното състояние на тези хора, те не различаваха убийство, вреда на човек, нараняване на съпругите си, уважение към
родителите си, към обич към децата си. जुआ और शराब तुम्हारा शुगल है, उसूल इल्म Днес, और कौमी खिदमत की तरफ तुम्हारी तवज्जो नहीं, खुदाए वाहिद की ако тези хора и тези तरफ से कब तक лоши навици са се отдалечили और जुल्म छोड़, от тях, बुराइयां तुम्हारे अंदर पैदा हो, това е поради करो इनसे, единството към Аллах и учението на Ислама чрез светия пророк से दूरी की वजह से हैं। Мухаммад салалаху алейхи ва салям. बुराइयां हैं, अगर एक आध अच्छाई है भी Начинът, तो बहुत सारी इन बुराइयों में से जो मैंने पढ़ी हैं, начинът за да और उसकी वजह यही है कि तौहीद से दूर है और बदकिस्मती से बाद मुसलमानों को भी ये за да се приближиш към Бог и कि खुदा का कुर्ब पाने के लिए е да изпълняваш правата, които Аллах हर हकदार е заповядал към मेरी जरूरत човечеството, खुदा че човек трябва да се отнася с уважение и достоинство към жените и да се грижи за сираците и овдовелите, अदा करो и не само справедливостта, но и милостта и добротата, справедливостта трябва да бъдат отличителни белези на истински вярващ човек. कायम करो इंसाफ और Това са начините, преподавани от светия пророк салалаху алейхи ва салям, за установяване на близост जीवन से ही आसान भी होना с Аллах и за изпълнение на полагащите му се права. अच्छे आसान Ето как и изглеждат. दायमी नेकी का बीज बोया जाए, हक लेने में नहीं बल्कि Това са тези белези, които истински са повярвали в единството на Аллах, въпреки че ние сме слаби хора, खुदा के यहाँ но ये वो निशानियां हैं ние чрез की तौहीद учението на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, чрез справедливостта हम कमज़ोर हैं, и учението на Ислама, приемането на тази вяра, आसमान पर सच्चाई трябва да установим единството на Аллах в нас. अदल का तराजू रखा जाएगा और इंसाफ और रहम की हुकूमत कायम की जाएगी जिसमें किसी पर जुल्म ना होगा, मज़हब के मामले में दखल अंदाजी न की जाएगी, औरतों और गुलामों पर जो जुल्म होते रहे हैं वो मिटा दिए जाएंगे और शैतान की हुकूमत की इस जगह शैतान की हुकूमत की Един ден खुदा वाहिद की हुकूमत कायम कर दी जाएगी। вождовете на Мека се бяха обърнали към чичото на светия пророк салалаху алейхи ва салям तो एक दिन मक्के के सरदार जमा и आपके चचा го предупредили और उनसे कहा कि आप हमारे रईस हैं और आपकी खाला настоятелно да के भतीजे спре племенника си, तो कुछ नहीं, че अब वक्त आ गया है да се कि आपके साथ हम आखिरी फैसला करें, या तो आप उसे समझाएं те му казали, че ако той иска да се ожени за някой момиче, इज्जत हासिल करने की която и да е, те ще му я дадат. तैयार है, अगर Ако желая някаква сума или нещо в замяна, също ще му го дадат, इसको देने के लिए но само условието е да не, की ख्वाहिश है तो मक्के की हर लड़की जो उसे पसंद हो да не उसका नाम ले, हम उससे осъжда техните идоли हम इसके बदले में उससे कुछ नहीं चाहते और किसी बात से и те му казали, че हैं कि वो हमारे बुतों को बुरा приеми нашето предложение, बेशक कहे खुदा है, ако, मगर ये ना कहे कि हमारे बुत बुरे हैं, ако не го спреш, मान ले тогава हमारी इससे सुलह हो जाए или не ти не го оставиш, тогава ние ще се откажем от теб. और हमारी तजवीज़ को कबूल करने पर आमादा करें, वरना फिर दो बातों में से एक होगी, या आपको अपना भतीजा छोड़ना पड़ेगा या आपकी कौम आपकी रियासत से Светия, आपको छोड़ देगी। светия пророк Селом शाक थी, се срещнал с... थोड़ा ही होता था, Той бе извикан от своя чичо उनकी रियासत में होती थी। रोसाए कौम के लिए и чичо му споделил какво са му казали корейшите, че или ще трябва да изостави своя племенник, или те ще се откажат от лидерството му कहा कि ऐ मेरे भतीजे сред тях
нещо, което корейшите много високо ценели, когато се обърнал към светия пророк селам с посланието си. Светия пророк селам отговорил с сълзи на очи: виждайки сълзи в очите на чичо си, и очите на светия пророк селам се напълнали с сълзи, и му казал, че ако иска да го изостави, може, но дори и да поставят слънцето в дясната му ръка, а луната в лявата, той никога няма да изостави учението, единството на Бог и разпространението на Неговото послание, докато Аллах не ми разреши или не ме спре. Тези думи бяха достатъчни да отворят очите на чичо му. Чичо му отговорил: о, племенико мой, отиди и изпълни твоето задължение, за което Аллах те е избрал. И ако дори моя народ се откаже от мен, аз от теб не ще се откажа. Сахабите, последователите на Ислама, също са предали големи жертви, дори с своите семейства, деца, богатства, дори до своя живот, са жертвали живота си в името на единството на Бог. И днес при някои общества, в които съществува тези слабости, тази слабост се дължи, че единството на Бог не е достатъчно в тях. Затова наш дълг е да разпространяваме посланието на единия Бог и да правим всичко по силите си, за да го направим. Нека Аллах ни даде възможност да изпълняваме правата на човечеството и на Аллах. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.